научили си. Ами ти ма, Васо, какви са тия субица? 500 лева почва на даването. Я го събуй го. Естествена кожа, погледни. Естествена кожа. Сокчето е най-красиво. Просто е невероятно. Това е продавачката. Айде, Васке! Давай си, Васке! Айде! Да, срете! Давай! Нина, къде? Папа! Нина! Къде легна? Дай! Опа! Оп! Айде, Ленче! Души на кичека! Айде, души на кичека! Давай! Браво! Дай! Какво, госпожо? Давай! Ти си! Оп! Так! Само барабани! Дай! Ето е Нинка! Айде, циганке, една тука на барбата! Айде, дай килчека тука! Упса! Чакай! Браво! Дай! Само барабани! Баба Вуно! Тя е време тук, ма! Айде поиграем и сега! Бачи какво сегнато! Тупе имаш! Дай! Реклама! Това са едните чисто батуши. А това са чисто грозни, нови. Така че нови. Перфектно, малко намазаните ти така не може. Да. Ей, муцито! Това, ако можеш да усетиш аромата, Осетиш аромата. Осетиш, уникален, всичко е на бровинка, пласт.